Поредицата от книги, от която ще разбереш как да свириш на китара. В три части авторите Валентин Вълчев, Милена Вълчева и Севдалин Стефанов ще поставят основите и съответно ще надградят твоите познания. Книга за начален курс по китара поставя основите на бъдещите музиканти-китаристи. Обхваща описание на инструмента – китарата. Чрез тази книга бъдещият музикант може да овладее изцяло своят инструмент, както и музикална терминология, музикална теория, нотни знаци, позиция на ръцете, съставни части на инструмента, свирене до трета струна, свирене в неравноделни размери и технически упражнения. Също така ще намериш фулклорни произведения, блуз, рок, класически пиеси, танцовална музика и много други стилове. Във втората част ще се научиш как да свириш пиеси на трета позиция с свободни басови струни. Преходи между трета и първа позиция през свободна струна. Преходи в лявата ръка с плъзгане на един пръст. Двуглас през една струна и преходи в лява ръка с два пръста. В третата книга да свирим на китара се набляга повече на техниката на свиране, като се обхващат всички тоналности – мажорни, минорни, диезни, бемолни, свирят се двугласни песни, класически произведения, развлекателни пиеси и фолклор. Поредицата Как да свирим на китара ще ти помогне ако си просто любител музикант. Ако вече си музикант, но искаш да научиш и да провериш себе си, тези книги ще ви въведат плавно и неусетно в неповторимия свят на китарата.